ще изгреят. И тогава може би облаче ще полети и щурчето ще засвири на цигулка. Като ручече вода почва синята река, а приятелството почва с усмивка. Като ручече вода почва синята река, а приятелството почва с усмивка. С усмивка слънце в деня и дъждът и бурята ще се отидат. Сподели усмивката сега и за тебе сто усмивки. Всеки може да направи толкова сандвич, колкото иска, но после трябва да ги издаде. Това е, че помагат. Да, ако не родителите помагат. Тричленното жури съм аз и от медика колегите. Така че ние ще снимаме, ще оценяваме. И накрая ще дадем на всички деца дипломи, а на едно дете специална награда, но тя е тая. Ще кажеш ли как се казваш, принцесо? Ивка. Ивка, на колко си години? На 5. Браво, тази Мелба Гаджали Ивка ще се казва или не? Ми Ивка. Мелба Ивка. Да. Скъп сладолет, опита ли го? Ми не. Аз се казвам Виктория. Мария. Мария на колко години? 7. Александра. На колко си години? На 7.5. А ти как се казваш? Георги. На колко си години? На 9. Аз направих Мелба с цветни топчета, пъпеш, бисквитка. Че дърковата Мелба? Ми мислеше с ягоди. И какво му сложи? Ами праскова, киви, банан, сафизи, пуришки, с едно шадърши. С банани, киви. Ябълки, авокадо. И портокал. Сложих бишкота, такива пръчици сложих, портокал, банан. Чудърчетата, тези човеченца. Да. Банан. Бананче и киви. Аз съм чувал, че американските деца не знаят кой е плод, кой е зеленчук, тези деца в Макдоналд. И така, и кетчуп и не знам какво. Така че, радвам се, че познавате плодовете също така, познавате и как се подрежда по чинията. Вие помагате ли вкъщи? Да. Помагате? Сега имате престилки и още повече трябва да помагате. Да. Я пробай да кажеш нещо с пълна уста. Много. Как се казваш? Много. Петър.